Мирослав Минчев получи своето отличие на церемония по награждаването на 10-те най-добри спортисти за 2013 година в община Разград. Наградите връчиха председателят на Общинския съвет Милена Цанева и заместник кметът инженер Любомир Цонев. И тази година сред 10-те най-добри спортисти има изявени състезатели от спортовите, с които градът е прочут на национално ниво – футбол, колоездене, борба, лека атлетика, стрелба с лък и бадминтон. Най-много бяха отличията за футбола, което е обяснимо предвид големите успехи на Лудогорец. За спортист номер 2 бе избран капитанът на отбора Светослав Дяков. Треньор на годината е Стойчо Стоев. Шампионът на България по футбол спечели и приза за отбор на годината. Наградите получи изпълнителният директор на футболния клуб Ангел Петричев. Всеки един от успехите, които постигна отбора през 2013, е ценен сам по себе си. На първо място успяхме да станем шампиони и да дублираме титлата в една жестока битка. Успяхме. След това, въпреки така негативните очаквания на футболната общественост, ние показахме на България и на Европа, че разполагаме с един отбор, който може да измие лицето на България в европейските клубни турнири. И аз лично смятам, че този отбор може да постигне още много. Петричев съобщи, че след като футболистът Ромен Безек бе обявен за трансфер за сумата от 5 милиона евро, вече има получени оферти. Активно оферти пристигат през месец януари, така че може би така до началото на февруари ще имаме пълната картина. Аз лично очаквам да има интерес към наши футболисти преди доброто представане в европейските клубни турнири. Ангел Петричев каза още, че Лудогорец ще привлече през трансферния прозорец предимно млади футболисти, а целите в клуба остават титла и проби в Европа. Ще играем на няколко фронта. Ние трябва да станем шампиони, да стигнем максимално далеч в европейските клубни турнири и дай Боже на лято да опитаме пробив в групите на Шампионската лига. Това е най-голямата ни мечта. Първата задача е победа над италианския Лацио в Лига Европа.